Здравейте хора, аз съм Ники Прото и днес ще играем в един сървър, който се нарича Cookie Builds. И днес ще играем Build Battle. Личи си по името на сървъра, че има Build Battle. И да почваме. Да изберем някоя. Направо тази. И ще кътна докато влезнем в играта. И здравейте хора! Защо казах здравейте? И се върнах. И сега трябва да строим оръжие. О, определено ще загубя на това. Изобщо не знам какво ще построя. Един път ми се беше паднала такова тема. И построих М-ка. Но беше супер грозното. И да. Трябва ли да е оръжие? Не може да направя нож? Само потом. Така. Сега се пробвам да направя някакъв снайпер, който ще е супер грозен. И очаквайте да има епизоди на Team Fortress 2, ако някой я знае. Това е най-любимата ми игра. И да. Ако някой я знае, е супер яке. Така. Това е супер дългия снайпер, който не прилича на нищо. Така. Това е най-хубавото оръжие, което съм строял. Сам казвам. Затова си преценете колко хубаво строя. Да. И това ще му е скопа. Прилича на нищо. Вау. Оф. Нищо няма да направя. Сам да ми крашне пак играта. Ще е супер тъпто. Точно на волта снимах го още един път този клип и ми крашна играта. Точно като имаше волтове. Сигурно. Не знам защо. Какво е това? Загам се. В Google ме малко. Да не прилича на нищо. Определено ще загубя. Ко? Не. Така. Не, ще бъгна. За момент. Оп, не. Тинг-тинг. И да. Защо? Какво? Какво? Това прилича на нищо. Най-грозната ми рисунка. Постройка. Как да измисля? Пример е така. Може да стане на нещо. Да, всъщност прилича на нещо. Не като нищо. И ето ще направя също. Само да се ориентирам. Къде го свършвам? Да кажем, че го свършвам е тук. Оп. Шпи го. Така. Да, така ще стреля. Не, предупчи го. Къде го продупчи го? The fuck? Не тук.
Така. Друг какво да му направим? Как да презарежда? Някой? Да кажем, че има нещо такова. Не. Нещо такова. Така. То прилича на някаква картечност, отколкото не картечност, някаква SMG, отколкото на снайпер. Казах ви, че не ме бе състоянието. Не се смейте, моля го. И започва гласуването. Така. Какво е това? Явно този човек даже не знае какво е оръжие. Давам вербат, защото този даже не е построил оръжие. О, това е супер якото. Ще му давам окей. Казах окей. Така. Даже е направил анимация като стреля. Супер якото. Мене ма кеф. Малко ма дразни, че е пиксел арт, обаче пак е нещо. То трябва да го кикнато е. Те нищо не е построил. Построил е. Не. Това е някаква табелка. Така, какво е това? Защо гори? Какво е това? Това е човек и това е пистолет, така. О, това е моето. Не ми се смееш. О, червено виждам. То се показва пръста. О, то даде е легендар. И аз е пич. Браво. Благодаря ти. Кой е това? Бат. Не ми хареса. Това кой е? SMG, нали? Кой е това? Защо всички са направили пистолети, бе? Пасти. Всички са направили шибани пистолети. Кой е това? И отново някакъв дезва лавка. Това пак. Така. Той си мисля, че като не е направил нищо и... Да. И ще му дадем легендар. Някои тъпаци правят някакви глупави неща. Това спечели. Сериозно? Защото човека не знае какво е това. Оръжие или какво? Окей. И... Хора... Това беше от мен. Очаквайте нов епизод на тази поредичка. И... Чао!